Здравейте на всички приятели! Днес ще направим един монтаж за слонове. Аз имах от миналия път приготвени две кукички, готови. Аз ги приготвих, но не ги сложих. Едната, малката, и една голяма за попово прасе или за червея на малката, бял черви. Но тая въдица ще я направя за червей и попово прасе. Ето я макарата. Една хубава макара. Чакайте. Модела на въдицата. Ако искате вече да преминаваме към монтажа. Монтажът е много лесен, никак не е труден. Първо преминаваме кордата, вкарваме от дупката на тежестта. Правим тук един възел за куките и отгоре по същия начин още един за голямата кука. Ето я. Ай, сега си дрънчаваме. Първо да сложим малката кука отдолу. Но тая малка кука отгоре има едни неща, дето ма будят. Да ви покажа как го вържа. Сега си имам будяла де. Вземам си този възел и кукичката, вкарвам куката, дръпам, докато дойде до този възел, после куката вкарвам от този възел, стягам го, стегнато е хубаво. На друго видео ще ви покажа как вържа куките. То други мъже показват в YouTube някакви възели за куки, но аз съм ги пробвал всичките, да ви кажа. Моя възел най-здравото ми излезе. Другите ги вържа, аз ли не мога да го направя хубаво, или наистина възела ни е добър, не знам. Но моя възел според мен най-добрия. Аз съм изкарал 7 кила, 14 кила с този възел. Няма проблеми. Супер си изкарвам рибите. На горното по същия начин. Карвам куката. Дръпам. Вземам този възел. Преминава куката отвътре на възела и стягам. Още малко, ако дрънчиш, на талата ще отидеш. И готова е възела. Готова е въдицата, монтажа. Тежащи. Отдолу малка кукичка. Ето я. Отгоре голяма кукичка. И слонската въдица. Между другото, миналата вечер си взех нова въдица и не ще я покажа, ако ми остане утре време. Аз съм болен и имам бележка до края на седмицата да стоя вкъщи, но на мен не ми се седи. Мога и утре да варя на училище. Там и трябва още неща да си взема от рибарския магазин. И така, може утре да ни карвам видео в YouTube. Затова днеска реших да пусна едно видео. Ето я въдицата, показах ви. Да я прибера сега. И ще минем към края на
видеото. Да не се закачиш никъде, че... Айде. Добре. Ами е зърткото. Ето малко да пусна кода. Той много отиде сега. Ей. Направо стана мармалад. Макарата е тежка. Трудно ми идва. Но имам и по-тежка макара. С нея се справям. Що ми се справя, ще се справя. Между другото, почти е нова. Не е много стара макарата. Към края на миналата година, септември, октомври, там някъде, като спирам вече да ходя на риболов, го взех. Последния път, като ходя на риболов миналата година, я използвах един път. Не е много стара. Може да се каже, че е нова. И тук имам един кеп. И има дупка. Така много късо стана видеото. И да ви покажа как оправям дупки. Ето, тук има дупчица. Не се виждам. Чакайте малко. Бранчишка. Къде е дупка? Ето я, тук има една дупчица. Не знам, виждали са хубаво камерата. Ето го. Тук. И аз мисля да го направя така. Двете дупки да ги сливам. Малко ще намалих кепа, ама най-добро това ще е според мене. Или не знам. Малко да помислим. Аз викам, че да стане така. С кожата. Не знам, и аз за пръв път правя такова нещо. За пръв път ми се скъсам кепа. Сменил съм много кепове, но не бяха скъсани. Просто устаряха и аз решава да ги сменя. Това ми е малкия кеп. Имам още един по-голям, но тя ни влиза хубаво на багажника на колата и затова това малкото го използвам. Що мога с нея вътре да й вкарам 7 кила сом, значи ще върши работа, ама трябва първо да оправим тези дупки. И после повече ще се скъсат, по-голяма бяла ще стане. Между другото, аз разбирам два езика, турски и български и малко английски. То не говоря, че го знам даже, защото почти не знам. Мразя английското. Любимия ми предмет е рисуване и физкултурата и математиката. Но тая дупка не се затваря, затова още малко ще я прибера. И ако знаете други начини, може да ми пишете в коментарите и аз да се науча, нали? Аз как ви показвам
монтажи това онова и ви от коментарите ми пишете ви какво знаете, как да стане. Ако някой по-добрия начин знае да затваря дупки, да ми пише, ще го пробвам. Пред всички, пред камерата, ще го пробвам. Ей, да не влиза тая корда хубаво. Иди да вържим изцяло, да се затвори хубаво дупката вече дано. Остана много по-малко, колкото мислех. Нищо, ще върши работа. За морнашчетата, платиките, те бързо, не знам на всички или само на мен ми се случва, като хвана един морнаш или платика или косат, като дойдат наблизо и се откачат. И аз за това използвам този екип, иначе с този екип не вадя сомовете. Те сомовете, като се закачат един път, трудно се откачат, като дойдат наблизо и аз оставям вайцата на стойката и отивам, дръжам го, хвърлям го горе и имам бутуши, влизам в водата, хващам, хвърлям го на пясъка или пръста и толкова. Довиждане на всички, живи и здрави, на другото видео ще се видим.